това. Вземи в колата да е удобно. Дай му кошничка. Дай му кошничка. Алло? Айде, тръгнахме вече. Къде с маргаритите? Това изкуствени ли са цветята или се сестри? Няма изкуствени Няма. цветя, да. Извинявам се. Нямаш. Това. Роза на Янка. На Янка? Рози? Добре, какво да вземем? Рози? Рози ми. Давай. Тук? Маргаритите. Това 7 лева ли? Големите са на 8, малките само напред са на 7. Да, Е, това. това е. Колко пари сте? 17, да. Красна факт. Ще чакаме, не излизаш. Колко е, чакахме сега, ще чакаме. Ето, всичко е добре. Да, това го сме в план. Добре, къде вървите? Спинка. А носиш решението. Тогава да идем с него. Ще дадат ли да я видят? Те не знаят, че не. Ами, пак да Кажи им да дойдат да я видят. да си ги върнем в колата. Да, върни да дойдат да я видят. Какво прави куклата? Спи. Насука ли са? Паща ли ли? Предварително с млякото намазваш гърдата. Сега ще идем да ги оставим и ще ги колата, Като я слагаме в колата. Как да сложим? Ще го махнат ли сега? Чакам, аз съм го това и тук всичко е. Зато да може да това е. Че му към се натърчиш панталон. сега къде ще облича? Не знам. Аз съм готова, само чакам. Душичка, здравей, здравей, душинка, спинкаш. Ой,
Добре. Не, като трябва така свободен уши. Добре. Добре. Всяка да пее. Къде ще обичаш? Саша, тя тук ще стои и ще се взимаш. Добре. Вземай си багажчето. Тя не знае какво става. Много мляка, не? Бъдете. Да, видяхме, така че няма как да се дълне. Шапчицата ще слага. Ако искате, ще я сложим. Значи сега го завивам, вие... Няма ли да топ? Ами само докато И то е топло, така че както прецените. Да я слагам ли? Слушай. Добре. Я да коля. Няма да стане. Точно кажа, не че. Дай да го Ще да наменяш го държа. Сега ти го връчват. Сега на бацето. Ако искате, може да ги задържите. Номерчето и... Дай го на мене, а пък ви като да първо на На майката. букета, първо на кого си дава. Вие ли да го вземете? Да, като да си го вземете. Не, аз да си го вземам и тия неща. Дай на Янка букета. Отвърш. Това е за вас. Даде тя. Това за вас. Аз съм даден. Януш, не е с гръб, дай с насам. Да вас снима. Държаш и държите блокичката. Януш, обърни се насам, той ще снима гърба. Вие живо здраво. Благодаря. Виждане. Отиваме си къщи. Да се вижда ли, че цвета? Спинкаш, ма. Завали се навънка. Да тръгва. Ява се. Сенчо дойди, Сенчо. Ой. Как се прозява. Ми, Сенко, дойди. Къде е другата ръчичка? Къде е пилянце? Къде му е ръчичката? О, Боже, тя скрита тук. Та леличка как го облякала? Дай, мамо, дай майка. Майка, иди, мамо, носи млякото. Дай майко млякото. Дай мамо млякото. Ой, гланничко. Леличка. Кафето носят ми дядо кафе. Развъркай го, ако не ти стигне. Дядо пие кафенце. Ой, маленька ръчичка. Яко имам в захар. Мама носи кафе. Носи майкото. Коко, хвани. Има ли мляко, Янче? Има, само да отидеш. Дам ли мляко? Виж как взе, има майко, давай за малко. Дай му, че тогава върху. Топло е още. Така ли, отувай Дай тогава. майко мляко. Трябва да му се говори.
Трябва постоянно да му се говори. Да стане голяма. Така, голяма мома да стане. Има малко. Не плачи, бебе. Има малко. Има така. Ой, къде да Ой, гладничко. Сенчо дойде, бе, дядо. Сенчо, бе, какъв малко. Така ли? Много синенька миденчка. Ей сега, пилянце, ей сега. Той няма как да те фана вече. Много синенька. Много синенька. И то чичо доктор дет не дойде да се сниме с нашата кукличка. И дойде чичо доктор. Чичо доктор къде дойде? Ако всички искат да се снимат с него. Той заслужава. Чичо доктор? Така ми, баба. Така. Ой, там ще се дласнеш. Ой, гушката. Така. Дядо, кой вика, дядо, кога ще го гушни? Кога ще гушни тя нашата кукличка? Чичка ти, ой, не вижда още, той нищо не знае. И сега, какво ти направиш това е? Печело детинство. Ой, търси. Не се прозява. Търси да папа. Тя прозявката, мина прозявката, тати. Мина прозявката. Мама. Айде, мама. Мама, дойде. Айде, майко. Сега какво ще бъде? Лягото. Няма ли репо? Топло. Менче търси мама. Количката. Какво да прави там в финали, ще не слагаш? Къде храниш? Добре, сега, моето Миро къде ще е? Миро при нас? Ти искаш ли си при нас? Не, аз ще седна отзад, пък Миро да е с... А ти при нас искаш да кажеш, пък Миро там. Това, аз съм другите, сега татка. Снимай ме, чичо. Да, ще сложи. Сега, В кошницата да ще плачеш. в кефата. Детето в тебе или в кошницата? При мама? Какво чакай? Айде, мама. Сега ще се да си... Сега да отварям папка, така? Да, и се взема чанта. Нямаш тия бомбони сигурно станат. Няма да станат. Течен шоколад. Няма да станат. Тя ще стане повече. Така, сега точно колко отива трябва да... Тя да видим. Оп! Яде ли, Янче? Не. Още ли не? Нищо, че ги носим в сърцата си и мечтаем да ги видим хора. Трудно се разбираме с децата си, даже и когато си говорим. За тях ежедневно, за тях ежечасно се грижим, но нещичко все не достига. А всичко е толкова просто и ясно. Спомнете си какви сме били не чудника.
но мъчим ги в нашите гълъби. Към себе си държим ги вързани, казвайки, че много са ни скъпи. За тях ежедневно, за тях ежечасно се грижи, но нещичко все не достига. А всичко е толкова просто и ясно. Спомнете си какви сме били да чурлига. Това е такова. Копчето разтопчи. Върне си вкъщи. Късме. Късме. Такова. Там да се мала. Едно по-добро място. Къде? Не, а там да. И на тебе ще имаш. Чакай. Ще и да и на него. Хайде, татко, на тебе. Ставичка. Нека душинка. Хапна ли? Хап. Влезна в нея. Хубаво. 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 А не. Хубаво. Тук. Да се влезна. Иде татка ли? Ще взимаш ли? Да се привлечи. Откъде ще я привлечеш? Това дома? Не, нещо съм. Как съм знала? Аз почина да нараства колата. Моята кукичка, кога сега го щудява? Така, да смисъл, кога ще го щудява? Къде го оставихте? Ой, Като му реках, кога ще го щудява, тя се насмя. Така се насмя. Ой. Така ли души? Няма тако да го извършиш. Да, пътичката, така ли? Ой, голямо оставила. Но Спаса, вече сме в Хармон ли? Така. В Хармон ли сме, душичка? Баба ще даде паричка. Чакай да се взема ни хленци. Ой.
така. Не спас. Дори на спалнята дали, къде? Така, дяда. Ой. Да съм дяда на това. Така. Извърши. Бежиме. Ой, кото дарили. Тя не плаче на една кукличка ли каквото ще е там. И да той ще видим никога. А него е една возичка. Така? А, то дядо. Тя дядо само види, поиска да пише. Ей, дядо. Имам дядо. Ой. Взимай кукличката. Каченце велики. Скоро не улизи велики. Преследите велики. Така Тук не са хладничко. Колко градуса? Спомни малко, пойди с болница. Колко къде е? Долу при колата отворени са и двете кои. Аз след като 1 часа ще си дойдем. И те много самотаха тия колко. Каченце, маленки. И янче аз в турбичката имам такова. С мъжчица. Биберонка, всичко. Кой гледа на Масажчета с мъжчица правиш ли? нас в болница. И всичката ми там. И там. И дядо там. Дядо там. Там. Ти ще докажеш пътя да видя. Ти ще докажеш. Че така няма да я. Ладничко. Виж как се беше зачервило в колата. И тя всичката е... Ладничко. Голям човек ще навърти сега всичките. Така. Тая кошничка да я свалите долу. Сега какво ще правим сега? Така. Ой, станало голямо. Къде да го звани са това? Ей там, ей там. Тук или от пак? Какво направим, бата? Иди кихна. Ких. Казвам, къде да изходи? Кой кихна? Кушен сте. Кой кихна? Дай го съм. Кой кихна? Така. Ой, търси да папа. Търси да папа. Обади ми зангавичката, обади в пиленето. Е така. Така. Главничка си. И само устичката. Се буди го, босичка, босичка. Босичка, босичка. Граченца мой. Айде. Айде, на здраве. Айде на здраве. Да ти е жива и здрава дъщерята и ви. Айде, на здраве. Така, баби ще пиеш било? А на нас? На вас? Има жълта. Кола! Вой, докъде стигна техниката? Бабата бира да пи, я да гледам. Ми гладна съм, бе. Бе, гладна съм, давайте ми да папа. Ой, на детенцето ни дават да папа. Така? Така, мой мишичка, мините. И тук кой имаш ли? Кажи кой има тук, като ви разтуря всичко. Ръчичката да видим. Така, ръчичката да видим. Стисни, дядо, стисни го за пръста. Дядка, Айде, дядо. жълта лимонадка на тебе. Айде, чукай си. Добре, Чукай, благодаря. дядо, ти пие лимонада, кажи, хич няма да ти давам бира да пиеш. Дето черпиш. А така, аз със стойте лимонада черка. Така ли? Да, стига донесе онега. Така, давайте ми тук, детенцето, гладненько. Виж тати, ко черпи дядо. С лимонада. Лимонада. Стига ти откажи. После тебе дядо с музичка ще черпи. Така. Вземи си дробинчето. Вземи си. Така. Така. Виж как си такова ръчичката. Папа си пръщенцата, да? Пръщенцата папа. Ой, Така. какво стана нещо? Недоволство ще според мен. Сега. Нещо доволно ли те ми? Тук Да на извикне да случи пръщето. Няма. Янка са работите тук. А? Всичко. Кой съм?
Карамелите. Янче, къде си майка? Притеснена ли си? А, душичко, притеснена ли си? А? Кой ще стане? Да се насми. Насми се. Притеснена ли изглеждаш? Искаш да папкаш тук? Вари Янка да го побъж да фани. Тя се преобичала се. Кажи на Тачо. Кажи Тачо. Кой ще стане? Тия църни очи. Как маслини. Гледаш ли има така чудено изражение? Чудено изражение, гледаш? Кой ще стана? Кажеш ли си? Нищо не казваш, а? Мълчиш само. На здраве. Здраве, да. Кой ще стана?